4 минутки, докато той не е взел да тръгне бие с мене, без да ви го покажа. Това ще е единствения влак с Истанбулска, вече ви го покажа. Представете ли си сега, как съм се силил към вратата, дайте го пуснат. Добре, тук съм. Отзад е Истанбулските вагони, които, внимание, няма да пътуват това. Тук има кондуктори, така че няма да мога да ви го покажа. Да. Караме, и за ти отпусни се малко. А, отпреди. Да не му. Правим ли? Той локомотив. Дето, малко необикновенен. Това, ето София, Септември. Би трябвало да е 10-115. Защото отзад е 493, тук е 10-115. И те го пускат сега. Май. Да, и сега затваряш очите. Не трябва да тръгне. Вътре е салонен влак. Смисъл, тук е също салонен, тук също е салонен, но има малка разлика между той и той. Що той е? Е, сега ще покажа. Той е друг салонен, а там е пък. Смисъл, той е салонен, само че такъв по-топло, отколкото в другите салони. Това е 10-115. Да, банана, изобщо не съм се объркала. Мисля го 4-9 отзад. Часа е и 39. Има една минута, докато тръгне. Всеки момент го пускат. И това е Истанбулския, който може би няма да успя да влезе. Силно вероятно. Всеки момент ще тръгне. Би трябвало. Ще бъде машина. Добре. Добре, сега ми стана ясно. Значи верам, че няма машина. Опи паш там. Не, да, заключене още. Заключено, да. Да, заключене. Истанбулските вагони са заключени само. И всеки момент ще тръгне този, а този също натам ще върви реално. Но той ще е до Истанбул, той е до Септември, много по-рано ще е. Добре. 26 или? Изчакат някакъв друг влак. Се тая аз. Да, заключени са реално. Ето ги вътре. Те не се вижда, защото са замъглени. Сега отивам да фана някакъв трамвай, който ще ми закара до Съдневна палата, Витушка и после НДК. А знаете ли за кой трамвай сещам единствено такъв? 27. Само той ми идва на ум. И направо... Еми да, 27 ще изфана. Защото той направо ще ме закара до вкъщи. Тук е много някакви мухи има. Да. И сега вървим към 27. Сега понеже тук ще ми малко скучено, спирам го на пауза. Ето го паметника пред гарата и самата гара, централния вход. И сега ще се качим директно горе на спирката на трамвая. Сте спират много трамваи, но от 27, ние ще ранем 27, от всичките... Значи тук спират единица, четворка, тройка, 12 и 27. Това са пете. Мисля, че не пропуснах някой трамвай. Надявам се. Аз съм... Това не мога трамвай. А, не.
Добре, ябълки. И тройката. Тя ни устроива. Тройката е до Руандовци. Я да видим колко време е наше. Значи наше е след... за 3 минутки. А това е трамвай номер 12, на който трябва пише, че е 8, но 12. Не се бъркайте. И са, аз това винаги идвам, краставицата. Му викам, вече съм ви казвал. На него никога не се отваря вратите само себе си. Смисъл, сега ще ви покажа. На него не се отваря вратите само себе си. А трябва да се натисне... Вижте, спира и не се отваря. Само, че бутон е светнал и трябва да се натисне, за да се отвори вратите, естествено. Добре, не идва. Още. Ето е краставицата, е оттам... А, задава се 27. Значи се вара дъжд, но тъмън ми идва 27, така че това не е проблем, пък имаме навес. Да, всеки момент ще се появи 20, всеки момент той ще дойде, де той е там чака на скапане светофар. И така, а ето чунг. Да, ето идва. Е, супер, не го чакахме много време. От него идва и краставицата, но аз него ще си фана, защото той минава през по-централни места. А ще минем пак през жълтите павета и статуята на Света София ще видим от този трамвай. И сега се качваме. 27. Сядаме тука. А ето е 10-та мина. Един, ние с мама сме сказали, че е наша, защото Лъка, тя се казва Лидия, аз се казвам Кристиан. И Лъка, смисъл, двете ни начални букви. Ще се включа, като стигнем по-централно място. Ето го Лъвов мост, помежду другото ягодки. Това е Лъвов мост. Ето ги лъвовете. Приятеля ми в училище, Лъвчо. Ягодки. Да, халите, ето и краставицата пак. Да. И тук е музей на илюзиите, Санди Фистела, където бяха. Извинявам се за ужасното качество. Та тук, да, бяха Санди Фистела, даже отпред има снимки на тях. И още веднъж да ви благодаря с 300 абоната. И сега ще ви покажа джамията, халите, ЦУМ, после е статуята на София, Света София и жълтите павета пак, ще ги минеме. Ай, само да ни пусне светофара, има много сближителности. Ето, тук Санди Фистела са отстранените снимки там. Добре, сега. Ето ги халите. Ето джамията е тука. Та, може няма добро качество, но пак нещо се вижда, пък аз като ви обяснявам. Това е джамията. Това там е ЦУМ, минахме го назаде. Това тук е... не знам какво се води. Ето ги жълтите павета, е там. Сега ще минем и през тях. Да, изчакайте една секунда. Това е хотел Балкан тук. Ето е статуята на Света София. Ето. Това е статуята на Света София и жълтите павета е там. Е, сега ще ви пресечем, няма да го спирам даже направо. Ей, тук е станция Сердика, където се прикачих преди малко от четвърта на втора линия. Изчакайте. Всеки момент би трябвало. Изфирват пак абитуриентите.
Ето, пусна ни. Се отваря. Ето ги жълтите побед. Ето, ето го Народното събрание е там. Ето. Но там е Тодор Александров, пътя към Люлин. Така сега църквата Света Неделя е че. Това е църквата Света Неделя, между борчетата. Между дърветата. Да. Добре, ягодки, стигнахме. Съдебната палата е това. Ето я, съдебната палата. И тук е входа на съдебната палата. И там напред е и витушка, ма и сакът да видим, ще се открие по-добре. Добре, ягодки, тръгнахме и сега тук е Света Неделя. Витушка, е че е витушка, нагоре е витушка, е натам. И тук е вали дъжд и слънце, което сеща се на какво води, води на дъга. Следващата локация, с която ще се включи, е площад Македония. Добре, ягодки, пусна ни се тофара и това е площад Македония. Ето го площад Македония. Тук. Това цялата е площад Македония. След малко е НДК и там приключва видеото, както казах. Ето тук е Бонифар Прага, петеки ушета. Смисъл, да. Когато ти дойде, така му викаш. Аз по-често му викам Бонифар Прага, но съм му викал и петеки ушета. Ето го и НДК. НДК. И това там са фонтаните. А това фонтан е там има един специален, дето избухва от метростанцията. Долу има метростанция. Ето го е така. Аз казах, че от тук ще я видите, така че дайте палец нагоре, се абонирайте за канала и чакайте час-две. Чао!